Това тарикатска машинка сега ще изкара тук, като отвори вратат. И с това ще се надигна, нека такова нещо ремонтира. Стига с тия банки, бе, да не. Не ти ли писна от банки? Хуара, отивай. А сега, ай, после ще се чуваме, брато. А, бягам, ай, тук седим и дреем като такова. Събраха се една камара камиони тук и зад мен е паркирал един... Е, сега снимам клипче, даже ще ти пратим къде съм.